Здравейте хора, в днешното видео ще реагираме на най-старото ми видео. А именно, демонстрирам как работи хака на Грани. И даже съм играл с тях. Това е така. В принцип, това не е първото ми видео, би трябвало да е второто, защото първото ми е в шортовете, но там няма да отивам, защото това видео е просто много тъпо. И след това ще гледам видео по желание. Като по-малък съм бил голям фен на страшните игри. Като Слендерина най-много. Можете да видите. Буквално играл съм толкова. Добре, нека да започваме с това видео. Стария ми телефон. И здравейте, ето ме пак отново. От вчерашния клип се вдъхнових да направя клип да ви демонстрирам мода. Така не. От вчерашния клип? Значи първото ми видео е било как инсталирам мода. Добре, явно е било това. Айде ще пусна този, защото това е. Нека да започваме. Ето ви. Ако забеляза, като гледахте. Така, нека да започваме. Да забелязате ли, че имам буквално всяка една Слендерина. И всяка една Слендерина се инсталирах с хак. Защото буквално не можеш да бия нито една, само тази може да бия. Всичко друго не можех да го бия. И затова за всяка се инсталирах с мод. И буквално имах всичко, не беше на Слендерина. Така. Любимия ми мод беше на Ноозерък. Един мод. Готин беше. Сега трябва да направим това, което ни казва Ноозерък, което е, че трябва да използваме мода разумно. Значи трябва... Това съм го чул от други клипчета. Дали са ми копирайтнали клипчето, не знам. Аз натиснах енатак и не може да видиш бабата да може. Мале хора, преди къв ютубър съм бил. Вижте, можете и да си местите мода където си поискате. Няма да говоря, не. Ето, оправих се. Можем да планираме екрани. Линейка или... не знам. Всъщност това за пръв път го разбрах, че можем да планираме екрани. От сега можем да включим Jump. Можем да скачаме. Мале хора. Включваме видео и махваме енатак. Тя сега мисля, че не може да мърда. Да, тя не може да мърда и можете да си правите каквото си поискате с нея, без тя да мърда от място, където сте я затиснали. Не точно затиснали, ама... Ох, та камера се я покривах с ръката ми. Заради мода само да цъкна нещо. Много ми бяха малки ръцете. И да се големи, прави не знам. Мога да прави Грани малка. Мога и да се телепортирам. Ми се чуваш телевизора преди? Двойка съм си увеличи звука.
можем и да направим малка. Не, защо без да иска? Ще успея ли да направя този бък? Минавам тук. Invisible съм. Тя е крашнала. Ох, майко. Аз ще направя... Мразя, когато има нещо такова и натискам клишето. Можем да направим малка. Може и голяма. Дебеланка. Аз ще я направя така и мога да я клонирам. Има много клонинги. Направя и клонинги. Сега мога да правя само нея, само главната грани малка. Така че сега ще махна всички клонинги. И след това ще трябва да ги копирам отново, да копирам грани отново. Сега ще направим малка. И копирате. Да направим клонинги. Ето хора, виждате, има малки граните, които са клонинги на нея. Някакви боболечки, бълхи малки, дет ма следва. Вие виждате ли ме, бе? Оле, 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 оле. Ужас. Това като се случи на многото граница. Ай, да крашна играта. Брат, махни те много краши, бе. Ти тук всичко направиха в капани. Брат, добро утро. Ти какво си мислиш? 50 милиона граница. Какво ще направя според тебе? Нагоре! Като някаква групичка си ходят буквално. Но бавни, бе. Нека ви демонстрирам и другия мод, другите модове. Чакайте, ще бъгна. Другите опции, не модове, защото може да демонстрирам всички игри модове. Ау, нещо ме лази. Ау! Уй! Ух, добре. Арбе, тук слизаме и можем, и ако включим флаш, Мога да бъда сега флаш. би трябвало да сме бързи. Добре, хора, стига толкова от това видео. Ако искате да го гледате чаято, можете първо да лайкнете това видео, да се абонирате с канала и след това да върнете, да цъкнете на видеоклипове и да се върнете най-назад. Сега някой видео по избор от по-старите ми. Може би първото с Алекс. Само да видя кое е то. Добре, ще пуснем Алекс. Няма микрофон. Оле, колко стара е била Бруклин. Мале. Със сигурност съм забравил всичко.
Съжалявам, не трябва да чувате много аудиото, защото мога да ме копирайт над видеото. И тук само чака за червен цвят. Мале, много ме е скучно. То видеото колко дълго стана? 11 минути. Мисля, че това ще е края на това видео. Надявам се да ви е харесало. Който така не забравяйте да пръсте лайк бутона, да се абонирате с канала с камбанка, за да не подсънявате, които качвам, защото съм мега предполагам. Не искате да ги изпускате. Ще остава линк долу в описанието, който можете да гледате видео как да се инсталирате хака на Грани, от кое клипче и да. Ако искате нещо друго, мога да ви го препоръчам като линк в описанието. А от мен, чао!